дайте ми О, дайте ми Ко, Локо, Мездра! Маро, стига са гърчи, ма не го науча това танц, след 15 секунди си в ефир. Ади почвай новините. И аз си объркала, аз съм та наврела. Здравейте, драги зрители! Водещата новина днес. Президентът Обама посрещна в Белия дом българския премиер. Бойко подари на Обама и специален подарък. Футболна топка с автограф от Жоро Бекама. В Брюксел се състоя среща на Европейския съюз, на която присъства и министър Вдянков. Страните от Съюза обещаха солидна финансова помощ за България, която министър Вдянков реши да отпусне на Локо Мездра, за да могат да купят Жоро Бекама. И още една, този път културна новина. Христо Явашев е решил да опакова с найлон гарата в Мездра в чест на предстоящия трансфер на Жоро Бекама. А сега спортните новини с колежката Бошка. Бошке? Маро? Ето и най-актуалното от света на спорта с мен, мама Бошка. Жоро Бекама на мама Слънчицето Златно убедително води в класацията за гол майстори с 11 попадения, 8 от които в собствената врата. И на всеки може да се случи. А във вратата на противника той е отбелязал 2 гола от засада и 1 от симулирана доспа. А сега вижте какво ще е времето с Жорито. Жоре, мама! Мама, не почвам ли? Добре. Здрасти. Може да вали, ма може да не вали. Вчера около 7:15 в района на Перник, югозапад, са откраднали група руми 6 тона дърва за огрев. Значи на цялата страна ще е много студено. Логично. А най-студено ще има на тия, деца им откраднали дървата. То ще е студено на цялата страна, обаче в района на Мездра ще е най-топ. Защото в Мездра от Перник са влива и долита циклона, антициклона и мекия бриз и топъл ветър Жоро Бекама. Нали? И това е. Останете с нас. Всяко не ме вземат у Локо Мездра и не забравяйте се усмихвате.